Творческият ми процес започва с емоция, състояние на духа, спомен или идея, които оформят линиите и цветовете върху платното. Визията ми беше да създам 13 картини за календара на Ген Ключове България за новата година. Потопих се в процеса, дълбоко вдъхновена от животните от арката на сънищата и техните послания. В началото на този процес преживях моменти на напрежение. Изпитвах горещо желание изкуството ми да се хареса. Страхувах се от неспазване на сроковете и от неизвестното. В началото на всяка картина си поставях намерение и едно от тях беше процесът да тече без усилие. Научих, че когато приемам и тъмната, и светлата страна на едно преживяване, аз се развивам. Приканвам всички нас да мечтаем необуздано и да разгърнем безграничното си въображение. Ако не се приемаме твърде насериозно и не се страхуваме от грешките, самият творчески процес може да ни научи на толкова много. Ако се вслушваме в мъдростта на животните, можем да се развием на толкова много нива. Мъдростта е прилагането на знания за постигане на полезни резултати. Бобърът е пример за това качество. Той използва зъбите си, за да събира материали за изграждане на местообитания и в този процес променя екологията. Ако не прави това, порасналите му зъби стават безполезни и застрашават благосъстоянието му. Същото може да се каже и за човешките същества. Духът на човека ще отслабне, ако той не изпълнява предназначението си. Пожелавам си картините и този календар да ни напомнят за важността на малките стъпки, които правим всеки ден. Да вървим всеки ден с усещане за висша цел, да вземаме решения от сърце и да усещаме топлината в себе си, която ще ни съпътства дори и в трудните моменти. И ето го, празнувам създаването на този календар. Вярвам, че той ще подпомогне вашето пътешествие на съзерцание с картините, активния ген ключ и темите му за деня, животните свързани с ключа, цитатите от арката на сънищата, категориите животни, техните насоки, фазите на луната, зодиакалните знаци. Нека календара ви подкрепя и вдъхновява през годината. Да се свържете по-дълбоко със себе си и света около вас. Да разперите криле и да сбъдвате мечтите си, да слушате сърцето си и да следвате висшата си цел. Здравейте! Казвам се Полина Янева и намирам голямо вдъхновение в природата, емоциите и ученията на ген ключовете. Използвам рисуването като инструмент за изследване на себе си и света около мен. Вярвам, че формите и цветовете наистина могат да окажат влияние
и да променят света към по-добро. А това започва от всеки един от нас.